Здравейте и добре дошли в днешното видео. Здравейте! Намираме се в Сърница, което е точно на брега на язовир Доспат. И тук ще сме за уикенда, за 2 нощувки. Току-що пристигнахме и се настанихме, разположихме си багажите. Не сме се съблекли даже. И много се вълнуваме да ви разведем из стаята и да ви покажем едно нещо, което наистина много ни хареса и ни изненада в интерес на истината. Да. Ми остана очарована. Да. Но давай, разведи ни. Така, влизаме ето от тук, където всъщност е вратата, която е отвън. Няма като да влезеш, примерно както е в хотелите, в коридорите. Влизаш директно вратата отвън и е стаята. Така, ето това е. Това е на цяло голямо помещение. Тук имаме бебешка кошара. Имаме една голяма спалня и имаме едно меченце, което е дошло на гости в хотела. Тук имаме телевизор с шкафчета, тук за качалки. Насам имаме диван, който е изглежда доста удобен, голям. Имаме гардероб, който не съм отваряла. Има допълнително супер възглавничка и одеялце. Супер! Да, и моята любима част е камината. Просто тя не е истинска, тя е декоративна, но много я донася и много ми харесва. Тук имаме и мини хладилниче, което е празно. И тук е банята, която е доста голяма и много шумна. Ето я. Чистичко, хубаво, тук е отвън с швара. Много интересно решение за камината. И това е нашата стая. Доста късно дойдохме, сега е 9 часа вечерта, но тъй като тръгнахме след работа, малко се позабавихме и тръгнахме по-късно от София от планираното. И затова стигнахме тук 9 часа. По пътя по едно време трябваше да караме доста бавно, защото имаше много завой. Беше заледен, имаше страшно много сняг и много паднали борове около пътя. И да, но радвам се, че пристигнахме живи и здрави, всичко е наред. Те ни се обадиха от рецепцията по пътя да ни питат докъде сме стигнали, тъй като нали вече става късно. Но дойдохме, настаниха ни, всичко е точно. Стаята е супер, честно казано на мен ми надмина очакванията. И утре сутринта ще ви изведа отвън, тъй като сега е тъмно и нищо не се вижда, да ви покажа с гледка сме към язовира. Изглежда прекрасно. Да. И има една много готина платформа, която е като скамейка и във формата на сърце, където ще може да си направим снимки. Да, то всъщност за това е поставено, да. Да, то за това е поставено, да можеш да седнеш и да наблюдаваш язовира. А па сега ме гони такъв глад. Ми закусва с едни бисквити. Закусва вечеря. Вечеря с едни бисквити. Аз нищо не съм ял от обяд. Обяд. 12:30. Да, ме гони як глад. Утре има закуска от 8 до 10, но... не знам. То между другото може ресторанта и сега да работи. Да, може да отидем до ресторанта да видим дали работи. Ако работи да си поръчам нещо, защото каквото и да е, нямам абсолютно никакви претенции, дори ни пържени картофи. Точно си мислех за пържени картофи, между другото. Да, но ще отидем да проверим, може би. Да. Ако не е отворен ресторанта, имам план Б. Това меченце ще бъде изядено от татко му. Какво е сладичко меченце? Ето ни след вечеря. Да. Прибираме се, Маника заспа. Хапнахме много добре. Той не се вижда. Да, хапнахме... ми хапна бургер, аз хапнах татарско кюфте, което ме остави глаян общо взето. Но хапнах после малко от нейното и една бисквитена торта. И така се ядохме 11 часа вечерта. Да. Беше всичко много вкусно. Беше много вкусно. И това, което супер много ме изненада, е цялото нещо беше 29 лева за
нищо не. Бургера беше 12 лева, татарското кюфте 11 и тортичката. На торта 5 лева. Сини от комунизма. Чакайте да ви покажа. Като не се вижда сега, но утре ще ви покажа язовира. И ето това е, което ви казвахме за гледката сърцето, където сядаш на него, так можеш да направиш снимка и натам е водата. Това комплекса и е супер. Прибираме се сега към стаята да почиваме. Ще беше дълъг път. Ще се видим утре. Вижте колко сме готини днес. Ама какъв готин младеж. Ей, какво бе, тати? Какъв си готин младеж? Искаш да те нахапна? Иска да кажа нацелувам. И хапна и стана нахапна. На здраве! Храним се сега за закуска, после отиваме ние да закусваме. Имаме включена закуска в цената. И после ще си направим някакъв план, защото днес в интерес на сцената имаме доста ангажименти. И ще ви вземем с нас, разбира се. Само искам да ви покажа гледката. Уникална е. Е, там е едно корабче, което по принцип през лятото, когато е топло, прави пътувания. И обаче сега е жалкото, че не работи и не може да се качиме. Дойде закускчицата, чайчета и аз поръчах комплет с 4 яйца, изглежда уникално. Да. И сме на такава гледка, покажа само. Да, и аз съм на мекички с сладко и сиренце. Просто уникално. Да. Ето тук е моята гледка. Много красиво. Да започнем. Я да видя какво има тук. Сменихме памперса сега и сега му е добре. И отделно е с голи крачета, той много обича така да си ги мърда, да му е свободно. И е време да ги нахапи. Мама и тати. Време е за хапане. Време е за хапане. Време е за хапане. Така, след закуска се прибрахме малко в стаята за почивка от закуската, ако има такова нещо. И сега обаче излезнахме малко да се разходим в самия комплекс, тъй като няма подходящи места наоколо, където да се разходим с Бебчо, тъй като сме с количката и няма как да ходим по пещери или по екопътеки. И сега слезнахме по едни стълбички, сега ще ви покажа, и дойдохме до самия бряг на язовира и е страшна красота. И сега ще ви покажа. Ето там ни е стаята, ето по тия стълбички, които започват отгоре. Ето ни и нас. Вие слязохте по тревата, малко по-оттам имаше по-полегато, тъй като нямаше как по стълбите. Да. И ето я гледката. Много красиво. Просто такава тишина и спокойствие. Макар и да е много хубав този комплекс, не бих казал, че е много подходящ за новородени, тъй като нали, те се превозват с количка.
А тук има, понеже на някакъв хълм и много стълби, навсякъде стълби. Буквално не можеш да направиш 5 крачка без да има поне едно-две стъпала. И беше малко тегаво с слизането чак до тук до кея, до брега. Но ми хрумна една идея направо по тревата, тъй като тия стълби. Не че не мога да я нося тази количка, аз реално се я принасям, но много по-лесно по тревата. Идеалната тия стълби, защото те не са подходящи за количка. Изобщо аз слизах едва се държах за парапет, така че... Да. Но е много красиво със сигурност. И лятото, нали, то сега не е сезона, но лятото ще е много хубаво да се посетите, тъй като тогава ще може да посетите и екопътеките, и... Съжалявам, разсейвам се, защото мъжа ми само някакви знаци ми показва. По-добре ми го кажи, отколкото знаци. Да. През лятото ще може да посетите екопътеките, тъй като ще е сухо, зелено, топличко, сега е доста студено. И пещерите, които са близо. И да, препоръчвам ви да дойдете лятото. Сега не е сезон, но пък това е хубаво за нас, тъй като сме доста малко хора в самия комплекс и е много приятно. Особено като сте с малко бебенци. И започна да вали. Да. Но много красиво се вижда във водата. Но е много приятно, въпреки че вали. Да, то леко се росва, така че... Росва ли си? Рами. Да. По език. Да. Надявам се да не се усили прекалено много, защото после се десна нагоре, пък дълшак се с колички ще няма. Айде малко да се разходим. Гледката от тези бунгала ще е уникална. Да се събудиш сутрин и просто много яко. Включваме се с малко интересни факти за язовир Доспат и за Сърница. Да, преди малко прочетох, че язовир Доспат е на 1200 метра надморска височина и е сред най-големите язовири в България с обща площ над 22 квадратни километра. Той се намира непосредствено над град Доспат, като всъщност при построяването му е наводнена плодородната долина. Да. И в последствие е трябвало да бъдат евакуирани хора от няколко села. Не ги помня сега кои са селата. Да, тук околните. Да, околните села. И това. Да, а пък за Сърница, мен това, което много ме очуди, е, че всъщност е град от 2003 година. И до днешна дата, или не до днешна дата, до 2015 година, има около 3600 жители, най-вероятно може сега да са повече. Известен е градът с производството си на картофи. И което на мен ми беше най-интересно, защо се казва Сърница. Викам, може би има много сърни тук, нещо такова. Обаче, това, което разбрахме, е, че всъщност имало двама чужденци, които са били тук на излет в Родопите и са се покачили тук на някакво възвишение точно тук. И са като са погледнали гледката и единият казва на другият Сърница. И това малко звучи като майтап по принцип. Да, не съм много сигурна дали е истина, но звучи интересно. Да, ако има някой, който е местен или просто знае историята на Сърница и възникването на това име като цяло, може да напише в коментарите, тъй като би било интересно да потвърди или да каже всъщност каква е истинската история за възникването на името на Сърница. Да. Това е, което искахме да ви споделим като интересни факти. Изобщо нямах никаква представа, че са известни с производството на картофи. Да, това също беше много интересно за мен. Има някаква логика, защото това се намира в Западни Родопи. А тук не е нормално да се сее пшеница по принцип, защото нали, е много релефен на самия терен. И се предполага, че би трябвало да сеят някакви такива култури, които не изискват голяма равна площ. Да. Така. Прибираме се сега. Понеже ни стана хладно и батерията доста намаля на камерата, ще отидем малко да позаредиме и планираме да посетиме спа. Тук има спа, аз ходих до рецепция, питах. Има
парна баня, има джакузи, сауна. Да. Ще видим как ще го направим с детето. Но, да. То ще е малко тъпо, ако ходим по-отделно. Така че най-вероятно ще го вземем с нас количката. Разбира се, няма да го вкарваме вътре в тези места, но не знам. Ще видим, Ще видим как ще го направим. Мисля, че ще се получи, защото аз като влезнах има едно фойе, където е топличко и можем да глеждаме докато сме вътре. Това е. Като пътувате сами родители, трябва да измислите интересни начини да действате и да релаксирате едновременно. Да, защото аз попитах на рецепция дали има някакви подходящи маршрути, където да отидем. И споменах, че сме с новородено дете, но тя каза не, общо дето няма нищо, защото всичко е релефно, а с тази количка сме много ограничени от към маршрути. Можехме да вземем кенгуруто, но аз изобщо не се сетих. Да. За друг път. Друг път ще се сещаме. Айде. Включвам се вече доста по-късничко, 6:30, да ви кажа, че след като последния път, когато се бяхме включили, ви казахме, че ще ходим на спа, но не отидохме, защото е доста далеч от нашата част, където сме. И съответно трябва да вървим навън. Пък не мисля, че е доста удачно, много е тъмно. Сега при положение, че е толкова студено и за това го пропуснахме. Разходихме се по пътя доста, но се намръзнахме. След това се прибрахме, поработихме малко на компютъра и сега стана време за вечеря. Отиваме на вечеря, ще ви покажем какво ще хапваме и така. Добро утро! Днес се събуждаме и изненада намираме се в една много снежна приказка. Буквално само като мръднах прозореца и бях леле тъмно да можем да се приберем. Защото вали много силно и е много красиво обаче. Да. Минусите на това са, че се намираме в Западни Родопи. Минаваме през проходи и през места, където се натрупва доста сняг. И съм с задно предаване. Ще видим. Надявам се да минават редовно и да чистят с снегорините, защото е важно. Като идвахме насам, имаше доста паднали борове, нали, бяха изхвърлени вече в гората, но се виждаше, до пътя бяха. И да, но сега ще ви покажем, много е красиво, наистина няма спор, но не трябва да пътуваш. То няма да е толкова красиво, ако не бяхме на това място, по принцип. По принцип, да. Защото София ще завириш една върва отпред. Погледнете. Уху! Ще аз се прибия. Само внимаваме. Безопасността на първо място. Погледнете какъв сняг. Да, аз гледах на картата, имаме два маршрута. Първият, през който минахме, е през Велинград. Там беше доста зле положението, в смисъл беше разчистено, то нямаше сняг. Но имаше доста борове, които се виждаш, че бяха паднали и бяха наринати в канавките. Имаше също и големи преспи сняг. И беше много тясно. Другия маршрут, който видях на Google Maps е през Батак, през Цигов-Чарк и после минаваме през Пазарджик, но има едни около 40-50 км, които не са ясни как са, т.е. има много завои, видях, но не знам доколко се чисти и ще видим. Може би ще мина през него, тъй като логиката ми е, че после като стигнем Батак, сравнително голям град, и би трябвало там да се почиства. И така, сега отиваме на закуска, тъй като сме много гладни. После ще направим някакви снимки, клипчета. Айде, до после. Ето я и закуската ни. Омлет с гъби и с шунка, пържени филийки с шоколад, чай и мекички с сладко и сирене.
Ето ги моите хора, любимите. Ето го времето навън. Току-що напуснахме стаята и хотела и сега ще тръгваме. Натоварихме багажа, но чакайте да ви покажа колата в какво състояние. Просто погледнете. Има толкова много сняг и е много красиво. И продължава да вали и да трупа. Вярвам пътищата да бъдат разчиствани. Видяхме няколко снегорини, които минаваха. И така, ще ви покажем и гледки от пътя, но е изключително красиво. Просто, наистина. Само да не трябваше да пътуваш. Много красиво. Чак сега успяхме да тръгнем. Не знам, вече 1 час се опитвахме да тръгнем, защото не можехме. Нашата кола е с задно предаване, оказа се, че явно и гумите ни не са окей и трябваше да ни издърпат от паркинга на хотела. Едни много готини, добри хора ни издърпаха. Не знам дали бяха собственици на комплекса или... Не знам, но бяха много готини. И ни помогнаха да излезем, обясниха ни какви гуми всъщност трябва да търсим, когато търсим зимни гуми, за което много благодарим. И да, сега пътуваме вече бавничко, тъй като доста се въртим. Но да, вярвам да се приберем живи и здрави, всичко да е наред. Тук са малко по-тесни улички такива, предполагам, че не ги чистят толкова често, но надявам се, като излезнем на пътя главния, който е, да е почистен. И така ще ви апдейтвам по пътя, да ви кажа какво се случва. Ще ви показвам и гледките, сигурно си има много красиви в момента. И така. Така, включвам се за апдейт. Като влязохме в Сърница и започнахме много да буксуваме, да се въртим, бързаляме и по едно време по пътя просто спряхме. Но слава на Бог, точно на, не знам, 100 метра или много близо, точно пред нас имаше железария. И Пепи отиде да купи вериги. И купи вериги хубаво, обаче не може да ги сложи. Всъщност имаше железария, аз влязох вътре, питах за вериги и казаха, че нямат вериги. И казаха, но през 3 къщи има за авточасти магазин. Там трябва да има. Отидох, влязох и отначало не се ориентирах за размерите на веригите. И даже звъннах до собственика. Майка му, не знам. Ми даде телефона да говоря с него, той ме ориентира. И така, взех вериги, върнах се, обаче не съм слагал вериги. И мотая се аз 15-20 минути, гледам YouTube видеа, гледам тая листовка, не листовка, да, опътване. И нищо не се ориентирам. То се намокри и стана това нещо на нищо. И по едно време излезе човек от една отсрещна къща и той ми помогна. Вика, аз никога не съм слагал, обаче две глави мислят по-добре от една. И той никога не е слагал? Не. Стига бе, аз мислех, че отведнага почна и реших, че го е правил преди. Не, вика, и аз никога не съм слагал вериги. Мъчихме го и сложихме накрая веригите. И сега е добре, движим се. Заредихме преди малко. Засипахме бензин на една много така шано бензиностанция. И гледам, минава, нали, там сумата, която съм му казал да зареди. И продължава да зарежда. И аз после търсих и вика, не, всичко е точно, правил стъпка. Нали, да. Тук няма такива карти, глупости, тук си е направо зарежда си отгоре и ти прави... Отстъпка, да. И хората са толкова отзивчиви и добри и въобще ние сме много приятно изненадани и наистина гледат веднага да помогнат, което е... Трябва да сме всички такива. В смисъл, на всеки може да му се случи и трябва да сме просто колкото е възможно по-човечни. Всички. Просто наистина, не да се правиме на велики, на големи и на недостъпни. И трябва да си помагам. Ако случайно тези хора по някакъв начин това видео да стигне до тях и тези от хотела и сега тези хора, които ни помогнаха, искаме да ви кажем, че супер много ви благодарим. Наистина означава много за нас и ще го запомним със сигурност. И ще запомним наистина Сърница с добро. По-големи, само джипове. Да, само джипове.
2, 3, 4, 5. Само джипове. А малкия май огладня. По пътя ще ви показвам гледки, защото е... Да, ами трябва. Моето стъкло е доста... Ето, погледнете. За какво става дума. Да. Проверяваме гумите как са. По-скоро веригите. Изглеждат добре. Тая е добре обтегната. Да, ще изглежда окей. Значи вижте как е. Пустош. И там погледнете се, даже не се виждат. С бебе така. Сега изстудяваме млякото, че е горещо. Проверихме, всичко е наред. Влизаме, че е голям студ. Мали. Голям студ. Мали. Тежка зима. В Родопите е така. Погледни. То в момента, доколкото знам... Мали, какво съм направил? Тук всичко кал. Ужас. Нищо. Погледни. Господина хапва. Маничък той. Това време е малко неподходящо да се с бебе на път. И то такъв път, ама. Да, с това си мислиш, че хората сигурно като гледат видео ще кажат: абе, това семейство, къде са тръгнали с бебе в Родопите, с кола, с задно предаване зимата? Не, то проблема не е в задното предание. Проблема е, че знам, че трябва да имат хубав грайфер да са зимни, нали, защото си имат различен състав, материала, но трябва и да са меки. Аз пипнах оная гума на джипа, който ни тегли, и тя беше мека. А пък моите не са чак толкова меки и буквално няма никакво сцепление. И е много зле. Но така е. Тя е добре с веригите. Учим се от грешки. Сега с веригите е супер, да. И така. Ами, добре. Потегляме. Cause I've been running round in circles screaming out your name. Take me to a different place. Just the two of us and we can stay up all night. Kissing under streetlights. Doing what we want to. Спрях за проверка на веригите и реших да заснема тази гледка уникално. Погледнете какъв снимка. Почти няма коли. Което е добре, защото мога така периодично да спирам и да проверявам. Айде! Включваме се да кажем какви новости изпитахме. Защо не би бит на този? Добре. Включваме се да кажем какви новости изпитахме и по-точно Пепе ще ви разкаже. Вече слезнахме от планинската част, от Родопите, и беше доста изчистено, беше по асфалт. Аз викам, вече ще свалям веригите, защото много тресе, пък и да, и шумно е и няма нужда. И слизам аз да свалям веригите, едната свалих я, нали, направих малко напред мърднах с колата, окей, махна се.
Другата обаче, пак откопчах я и мръднах малко напред, за да я сваля, обаче не стана. Всичко се как се казва, опетла, омота се отзаде зад гумата. И аз опитвах, то едно тясно, дори нямаше място да се пъхна главата да видя кое от какво е станало. Да, реално къде се е заплело. Да. И трябваше да надигна колата с крика, не стана отново. И свалих цялата гума. И беше се закачила тази верига на един болт. Махнах я и после монтирах обратно гумата. Ама половин час махане на една верига заради един тъп болт. И направо изтръпнах. Ръцете ми посиняха, даже още са черни. Лилави, да, лилави. И така, общо големи приключения с тия гуми. Да. Днеска като цяло това прибиране ще е култово, запомнящо се. Но да, създаваме спомени. Сега, колкото и неприятно да сто за теб, после, като се сещаш, да, като се сещам, по-забавно. Ще е забавно, но на момента не е. На момента не е, да. Но да, доста сняг просто. Той продължава да вали, смисъл, той изобщо не е спирало да вали. Да. Но добре, да. Че поне минават снегорини от време на време. Минават, да. Минават снегорини, то трябва, то иначе е абсолютно непроходимо тук в планината. Но надяваме се това да е била последната такава спирка. И следващата спирка да е вкъщи. Да. И аз силно се надявам. Да. Ще почнах и да огладнявам и намръзнах се. И даже и ръкавите ми са целите мокри, където бърках там зад гумата. Да. Съм кален и мръсен. Но да, ето той пътя вече се вижда, че то си асфалт. Така че не е както беше горе в планината. Да. Ние още сме в планината, но там беше просто лед, сняг. И стръмно. Да. Най-накрая се прибрахме след толкова много приключения. Отиваме сега да се оправяме, да се къпиме, да се подготвяме, да се перем. Тук всичко е хаос от багажи. Преди малко ходих да взема памперс, че бяха свършили на малкия. Не че тази информация по някакъв начин ми подобрява качеството на живота, но да го спомена. И така, надяваме се този влог да ви е харесал, да ви е бил забавен, да ви е допринесъл по някакъв начин. Абонирайте се за канала, последвайте ни и до следващия път. Чао!